мъжките народни носии биват белодрешни и чернодрешни. Двупристилчената носия е характерна за Северна България от река Тимок на запад, цяла Мизия до Шуменско и Провадийско на изток. Основната част на двупристилченото облекло е ризата, която бива туникообразна или бърчанка с набор около врата и долния край на ръкавите. Украсата бродерия е съсредоточена около врата, пазвите, ръкавите и долния край на пулите. В състава на тази носия влизат и двете пристилки. Предната е от декоративна тъкан, а задната пристилка, наричана завеска, се среща в многобройни разновидности и имена. Бръчник, вълненик, пещемал, а в русенско такава завеска от черна тъкан, набрана или надиплена с везмо и апликации по полите, се нарича кърлянка. Северняшкият мъжки костюм спада към белодрешните със съставни части. Риза, гащи с тесни кръчоли от бяла тъкан, наречени беневреци, широк пояс и елек без ръкави. В районите към предбалкана, както при тези два костюма от плевенско и ловешко, двупристилчената носия преминава сукманена за жените и чернодрешна при мъжете. Женският добруджански костюм се отнася към сукманените, но в Силистренско горната дреха е срязана в кръста и обособява вече две части – пола и елек без ръкави. Носията включва още дълга риза и богато орнаментирана предна престилка. Завраждането е с голяма копринена кърпа – чембер. Мъжкият костюм от този район е съставен от риза, черни широки гащи, наречени потури, пояс. На краката – белите навои или кълцуни и цървули. Шопската мъжка носия е от типа на белодрешните. Единият от костюмите, които виждате, е от Граловския район на Средна Западна България и включва тесни бели гащи беневреци, риза, бяла върхна дреха, наречена менте, широк червен пояс и черен островърх калпак. А другият е от Софийско. Богато обточени с черен гайтан гащи беневреци, риза, пояс, син елек с 3/4 ръкави и на краката опинци. Женският шопски костюм, който ви представяме, също е от Граловския район и спада към сукманената носия. Тук сукманът, наречен литак, е богато украсен с паиети и се носи без пристилка. Купринена риза в кошуля, колан тканица, а на главата лазърска украса. Тракийските костюми се отнасят към чернодрешните за мъжете и сукманените при жените. Има изключително голямо разнообразие в цветово отношение, като много характерни са клиновите при разкрояването на сукмана, апликациите от разноцветни парчета по полите, едноплата или двуплата престилка са растителни елементи в декорацията. Типични за празничните премени са забражденията с цветни кърпи и шапчици, обкичени с накити, цветя и панделки. Саята, като горна дреха, представя третия тип женско облекло с разпространение в селищата от Кюстендилско, цяла Пиринска Македония, Чирпанско, Хасковско, Асеновградско. Ще видите бяла, раирана и зелена сая от Дебърско,
Ограждинско от село Пирин и мъжки костюм от Петричко. Насладете се на невероятното съчетание на цветове и кройки, представени най-професионално и любезно от кукери Русе!